Не е нужно детската градина да предлага плавна адаптация, за да може детето да получи такава. Да, това може да звучи странно, защото когато говорим за плавна адаптация, си представяме определен модел, който се предлага от детската градина. Но всъщност адаптацията започва доста преди това. Тя започва от дома. В начина, по който подготвяме детето, в начина, по който му говорим за предстоящето, в малките ритуали, които променяме вкъщи, за да се приближат максимално до тези, които ще се случват в градината. В стъпките, които предприемаме, след като вече детето е тръгнало на градина, подкрепата, която получава от нас, нещата, които му помагат да се почувства сигурно. Така че вие може да предоставите тази плавна адаптация на вашето дете, дори и вашата детска градина да не предлага определен модел на плавна адаптация, който отговаря на вашите разбирания. Да, знам, че този период е труден не само детето, но и за вас самите. Но ние като възрастни вече имаме изградени механизми, които ни позволяват да се справим, докато детето все още се учи. Нека да му дадем тази подкрепа. Ако се чудите как, насреща съм, за да ви подкрепя. Защото плавната адаптация не е услуга, тя е процес. Ако и вие имате желание да подкрепите детето си максимално, а се колебаете как или ви притиска времето, знаейки, че остава съвсем малко до септември, напишете ми адаптация и ще ви споделя повече.